Здравей! Мисля, че всъщност от срещата на G20 в Санкт-Петербург дойде една много интересна новина. Присъстващите на тази среща, освен Сирия, разбира се, обсъждат и създаването на един общ фонд от валутни резерви в размер на 100 милиарда долара, който трябва да противодейства на едни евентуални шокове след орязване на финансовите стимули. Как реагират пазарите на тази новина? Приятна ли е тази новина за тях или ги тревожи? Истината е, че е много трудно да се отсее една единствена новина, която предопределя движението на финансовите пазари. Все пак това, което ти споменаваш, е изключително важно с оглед на цялостната стабилност в международните финансови отношения. Знаеме, че така има един известен антагонизъм между страните от БРИКС и Съединените американски щати. Щатите, голямата криза 2007-2009, обвиняваха БРИКС, че са натрупали големи спестявания, което е направило лихвите ниски и едва ли не е предизвикало свръх инвестициите, свръх потреблението и прочее. От друга страна, днес БРИКС се опасява, че Съединените американски щати ще вдигнат лихвите, което означава отлив на капитали от техните пазари, възможност за валутна криза, банкови проблеми, общо взето един много негативен сценарий. Изключително интересно е какво ще предстои. Тези 100 милиона долара са много малко. Очакваше се фонда да бъде близо 240 и повече. Но въпросът е политически. Много трудно може да се постигне някакво обединение. В крайна сметка, като цяло, тенденцията е такава, че светът, Китай, Русия, големите икономики, които набират скорост развиващите се пазари, бягат все повече от, от експозициите си към долара, внимават какво трупат в своите резерви в централните си банки, какви активи. И, защото част от техните валути пострадаха, нали? Националните валути доста пострадаха. Да, забеляза се отлив на капитали, дори само при спекулациите, че Съединените американски щати ще под някаква форма ще намалят наливането на пари, ще намалят лихвите, което прави изтичането на капиталите, но в крайна сметка Съединените американски щати в момента са в много тежка икономическа ситуация и тяхната монетарна политика е много независима и те неколкократно казват, че не се интересуват от никой друг, а само от себе си. Добре, сега към пазарите и към твоите теми. С поглед към Уолл Стрит, това, което се случва днес по време на сесията. Общо взето, люшкат се пазарите между печалби и загуби, започнаха с ръстове. След това новините около Сирия изведоха основните борсови индикатори на червена територия. В момента виждате, те са леко преминали линията, зелените цветове преобладават. Виждаме S&P нагоре с 0,3% до 1659 пункта. Съвсем малко над чертата, 0,1% почти е Dow Jones, се покачва до 14948 пункта. Общо взето думите на Путин, че Русия в крайна сметка ще подпомогне Сирия, ако започнат удари срещу страната, действително разколеба пазарните участници. Няма какво да се коментира по този въпрос. 9 от 10 групи, влизащи в S&P, се забавят днес, водни от компаниите от сектора на здравеопазването, които се смъкват с около процент, или поне така беше в началото на сесия. Разбира се, има още време до края и финансовите индустриални акции отписват около 0,8%. Разочароващи данни като цяло за безработицата в Съединените американски щати. През август броят на безработните намалява до най-ниското си ниво за последните 4,5 години. Добра новина, но в същото време са създадени само 169 000 работни места. Очакванията бяха за 180 000. Виждате, заетостта като цяло не се подобрява. Все пак безработицата през август достига 7,3% след 7,4% през юли. Да видим как приключи сесията в Европа с ръстове. Днес премина търговията на Стария континент. И тук, разбира се, думите на Путин със сигурност са имали отражение. RVEON с ръстове по време на сесията, след едно правителствено проучване, което под някаква форма подхрани спекулациите, че цената на електричеството ще се покачва. FTSE нагоре с 0,25%, 0,5% прибавя DAX, как 40% се покачва с над процент. Общо взето, интересно може би от макроикономическите данни, да споменем, че индустриалната продукция в Германия спада повече от очакването. През юли е записала спад от 1,7% на месечна база, след като през юни регистрира ръст от 2% при очакване за спад от 0,5%. Преминаваме на една по-скоро валутна територия. Еврото се превръща в спасително убежище за инвеститорите на фона на масовото изтегляне на капитали от развиващите се пазари, нещо, което коментирахме сади. Повече подробности за тази тенденция разказва редакторът на Bloomberg Найра Чехич. Hello, Bulgaria.
Well, it seems like only yesterday that investors were selling off the euro. Здравей, България. Доскоро изглеждаше, че пазарните участници продават еврото с темпове, които предизвикаха тревоги за самото съществуване на еврозоната. Това обаче беше преди 3 години. Сега единната валута се превръща в инвестиционно убежище. Ето и доказателството. Ако погледнем корелацията между курса на еврото и индекса на Citigroup за облигационния риск, ще видим, че тя е позитивна за първи път от ноември 2008 година насам. Това означава, че еврото печели позиции на фона на промяната в оценката на риска от страна на инвеститорите. По принцип еврото е подложено на разпродажби, когато рисковите апетити намаляват. Сега обаче хедж-фондовете и останалите спекулативни участници на пазара са най-позитивно настроени към еврото от 2011 година насам. Това показват данните на Американската търговска комисия. Вчера президентът на Европейската централна банка Марио Драги заяви, че все още са налице сериозни рискове пред еврозоната. В резултат еврото падна до 6-седмично дъно спрямо долара. Подкрепа обаче оказва фактът, че Европа излиза от най-дългата рецесия в своята история. И сега с изтеглянето на капиталите от развиващите се пазари, еврото се превръща в убежище. Аз съм Нейра Чехич от Лондон, специално за България On Air. Това бяха най-важните акценти от света на пазарите. Останете с деня On Air.